Здравейте! Вие гледате Кот Хелт ТВ, а това е Семейно време с мен, мама Йоко. Днес ще си говорим за различните методи за възпитание на деца, като започваме от Монтесори. При мен е Николета Николаева, която е дипломиран Монтесори педагог от Международната Монтесори асоциация в Нидерландия. Работи с деца във възрастовата група от 0 до 3 години и провежда семинари и обучение както за родители, така и за учители. Мисията е всички деца да са щастливи, самостоятелни и уверени. Здравей, Николета, как си днес? Привет, чудесно съм. Благодаря за поканата и възможността да споделя за своята страст тук. Много се радвам, че ще си говорим. Това е доста така разпространен метод, за който майките знаят някакви неща, но според мен не е достатъчно. Как се запали твоята страст към Монтесори и как въобще припозна този метод за свой? Ами истината е, че преди да се запаля въобще за дълбочината на Монтесори метода, защото да, майките са много запалени, но Монтесори метода не опира до няколкото красиви дървени образователни играчки и ниските шкафове, например, и ниското легло. Той е много по-далеч в детската психология. Преди да навляза в неговата същинска дълбочина и да предприема тази сериозна стъпка да започна своето обучение в Нидерландия, първо се влюбих в децата. И когато представям себе си, обикновено казвам, аз страшно много обичам децата. Да. И когато обичаш някого, всъщност твоите пориви към него би следвало да са много безусловни, много безкорисни, така че да го подкрепиш, за да развие своя пълен потенциал и да покаже най-доброто от себе Абсолютно. Си. Или да се превърне в пълноценен човек, който е в полза на обществото в крайна сметка. Така че много случайно всъщност попаднах в Монтесори среда. Истината е, че самата аз не знаех много за нея. Когато започнах да работя в организацията, в която до съвсем скоро работих и така споделих ни пълноценни 6 години от живота си там. Просто видях една много приветлива, слънчева, светла среда с малка група до 15-16 деца, подредени вертикално по възраст, от 14-месечна възраст до 3-годишна. Видях една впечатляваща взаимопомощ между тях, видях по-големи деца в ролята на ролеви модели, които спомагаха по-малките деца. Видях нещо удивително за мен, това, че децата комуникираха по един мирен начин помежду си, това, че имаха смелостта да вербализират нуждите си, което понякога е лукс, според мен, нали, особено когато говорим за деца и как те изказват своите нужди. Видях ги в етап на някой от тях доста напреднала самостоятелност. Няма да забравя първото ми прекачване на прага на тази детска градина. Ме посрещна едно дете на около 2, което държеше моп. Попиваше пода и ни каза и здравей на всичките отгоре, но напълно непознатия любезно човек. Любезно и... Изключително любезно и приветливо. Бях толкова впечатлена, така че малко по малко тяхната автентичност, защото за разлика от възрастните, нали, повечето те са изключително автентични, защото са нефилтрирани. Абсолютно, и да. Това е тяхната супер сила и свръх богатство. Нали, това, че са много експресивни, много емоционални, няма рацио все още до третата година. Така че не беше никак трудно да се влюбя напълно безусловно в тях. Втората ни гостенка вече ни очаква на скайп връзката. Гергана Маркова е доктор по педагогика, логопед, специалист ранно детско развитие с над 20 години стаж и практика като преподавател в университет. Автор е на 4 книги. Преминала редица обучения и тренинги в областта на индивидуалната психология и ранното детско развитие. Сертифицирана като ментор на родители от Адлер Институт Израел. Там открива това, което най-много обича, а именно да работи с родители. Обучена и сертифицирана е посетивно-двигателната програма Rhythmic Movement Training и Джимбаро, Австралия, както и затестване на първични рефлекси и дисбаланс в мозъка на детските неврологични разстройства, лично с американския невролог доктор Робърт Мелило. Доктор Маркова основава и създава Академия за ранно детско развитие в Стара Загора и София, частна детска градина и Адлер Институт България. Здравейте, доктор Маркова, как сте? Разкажете ми, как започнахте да се занимавате с въпросите за детското развитие? И много ми благодаря за поканата. Щастлива съм, че мога да съм днес с вас и с зрителите ви. Ох, това е дълга тема. Ще се опитам с няколко изречения да ви отговоря на въпроса.
Всъщност това е личната ми, винаги е било личната ми потребност като специалист и като майка да бъда полезна. Да имам повече информация, знания, умения, компетенции, за да мога като родител и като специалист, когато родителя и детето прекрачи прага на кабинета ми, да знам кога и с какво мога да бъда полезна и кога да насоча към други специалисти. През цялото време като логопед и специален педагог в годините назад ми се е струвало, че някъде нещо пропускам, някъде нещо не ми дава така основанието да смятам, че съм максимално полезна на родителите на децата. Именно това беше и идеята да започна да уча различни психологически парадигми и школи, както и невромоторно развитие при бебето и малкото дете. Като цяло съм привърженик на холистичния подход към детско развитие и вярвам, че всяка прилагана програма в ранното детско развитие има своите предимства. Но често най-добър ефект се постига, когато се използва комплекс от методи, техники, подходи и знания. И това е бил винаги мотива ми да търся, да ровя, да изучавам, за да бъда максимално полезна на родители, деца и специалисти. Ето ни в рубриката «Защо с Девелопия?». Днес ще отговорим на въпроса «Защо играта е важна за децата?». Гостенката ни днес е Поля Йорданова, която е майка на две деца. Завършва психология в Англия, работи като начален учител в Лондон, но избира да се върне на родна земя, пренасяйки знанията и уменията, които е добила, свързани с ранното детско развитие. Така се заражда проектът «Заедно с мама», групови занимания, включващи образователни и забавни игри за бебета, малки деца и техните майки. Към днешна дата Поля преподава английски език на малчугани и продължава да търси най-добрия и ефективен начин за създаване, продължаване и оптимизиране на така важната за всички деца игра. Здравей, Поля, как си днес? Здравей, много добре се чувствам. Страшно уютно студио имате и така предразполагащо е за разговорите, които ни предстоят. Нека да отговорим на първия въпрос. Каква е ролята на играта в живота на децата? Ами основна. Всъщност едно дете започва живота си общо взето през играта. Тя преминава след това през, ако искате, неговото хранене, когато се захранват децата, продължават да търсят и да откриват вид игра под формата на храна, която им е предоставена. И след това всъщност, пък и преди това, става основна част от тяхното възпитание, способност да се научават и да развиват своите социално-емоционални, когнитивни способности, абсолютно всичко важно, което трябва да им се случва за напред в живота. Всичко това чрез процесът на игра. А родителите трябва ли да насърчаваме този процес и как? Или ако ги оставим децата, те сами ще си се заиграе? Ами в двете има по-малко истина, честно казано. Разбира се, че трябва да го насърчаваме този процес и то не за друго, защото ние сме хората, които познаваме децата си най-добре. Знаем кои са техните любими неща, техните най-големи интереси, техните слаби и техните силни страни. И по този начин ние можем да лансираме определен вид игра, за да подобрим нещо, което на тях, да кажем, им липсва или пък може да бъде подобрено, или пък да им предложим нов вид опознаване на света чрез игра. Разбира се, това трябва да има и своят лимит, тъй като ние искаме на първо място да покажем на децата един такъв самостоятелен вид на съществуване и на самодостатъчност, от която те да бъдат щастливи и доволни.